Дръж си, тати, здраво. Вели, къде си, тати, ти? Дръж се здраво да ни паднеш. А така. А така. Дръж здраво, тати. Бу. Бу-бу. Кажи здравей тук, здравей, здравей. През дупката ли гледа, Вели? Не лапай, не. Няма да лапай. Вели, Вели. Къде си ти, бе, татя? Какво паеш ти, бе, дупе? Какво паеш ти, бе? Абе ти си колкото най-малката дупка. Най-малката дупка си ти. Де да пипаш тревата?